Здравейте! Бих искал да ви покажа днес как ще използваме една от четките на Bulgar Progress с черен филамент. Сега ще ви покажем стъпките от началото до края с отсичане на четката между каса и стена. Както казахме, сега ще ви покажем от самото начало до края как може да използвате една от четките на Bulgar Progress. Първа стъпка, много важна, която трябва да направите: измиване на самия филамент, за да може да попие вода вътре в резервоара и върху самия косъм, за да може боята да остане на повърхността. Много е важно, когато мокрите четката в самия резервоар и косъма, водата да бъде хладка, да не бъде много вряла. Може да стане с студена вода или с хладка. Аз препоръчвам да е хладка самата вода, намокрете обилно. Пак казвам, намокрете обилно, за да може да влезне вода в резервоара, където влиза боя, и самия косъм да бъде намокрен, за да остане боята на повърхността. Четката е готова, спираме водата и много е важен процесът в момента, за да може, когато боядисвате, да не остава вода в самата четка. Изсушаването трябва да бъде много добро. Изтупвате четката в длънта на ръката си, за да излезне водата от самия резервоар. Не го правете само веднъж, направете го няколко пъти, няколко потупвания, за да сте сигурни, че водата ще излезне. Това движение въртите, докато четката спре да изхвърля вода. В моя случай, когато аз го правя това, изтупвам четката още няколко пъти в длънта. Намокрихме хубаво самата четка, премахнахме водата от четката и сега топим в боята и отсичаме. Четката работи много добре. Самия модел на четката е срязан по тъгъл, за да може да влезне максимално до самия ръб. Някой, ако има някакви въпроси за самата четка, нека да пише долу в коментарите. Ще помагаме с съвети и с каквото е необходимо, за да може да си закупите и вие и да работите с подобен тип четка. Ето, пак показвам. Наистина четката работи доста добре. Влиза на доста трудно достъпни места. Ето го. Показваме отсичането, показваме как работи четката. Това е по-важно. Наистина четката работи доста добре. Може да дадете и бързина, но не е важно само четката. Важно е и самата ръка колко може да отсича. Но четката също е много важна. Ако самата четка е рошева отпред, няма да се получи нищо подобно от това, което виждате, а ще се застъпи върху самия перваз, боята в самия ъгъл отгоре и ще стои много грозно. Отсича и заглажда много мазно по самия ъгъл. Може да видите, влиза на много достъпни места. Наистина инструментът е много удобен. Самия косъм е много пластичен и допринася за по-добро нанасяне на самата боя. Четката влиза доста добре в самия ъгъл и позволява много добро сгъване и нанасяне. Тези четки подобряват стандарта на работа и позволяват по-бързо боядисване и по-добро нанасяне. След като отсичахме с четката и я ползвахме с латекс, искаме да ви покажем как да я измиете, за да може да я съхраните по-дълго. Пускате водата, както казахме. Много е важно водата да бъде хладка. Четката трябва да бъде добре измита в дълбочина, докато спре да пуска боя.
Четката се измива доста лесно, между другото. Самия филмент на четката, нека да кажем косъм, позволява четката да бъде лесно измита. След като видяхме, че четката е измита добре, стискайки я и виждайки чисти капки, капайки от нея, това значи, че четката е готова за изтупване от водата и премахване. В моя случай аз премахвам водата ето така в дланта на ръката ми, в самата мивка, за да не пръска по пола или където и да било, по-чисто е. И след това правим ето това завъртане между ръцете, за да може да изхвърли останалите капки вода. Разбира се, вие това може да го направите няколко пъти. След като измихме и изчистихме четката от водата вътре в нея, четката е готова да бъде съхранена. Благодарим ви, до скоро!